Приди Гудини, имало предупреждение за компьютерните игри, че дявол ги измислил човек, т.е. децата да се преминават на по-висок уровен, да продадат душата си. Сега тези деца, като пораснали, станали наркомани и воюват руснаци срещу украинци, украинци срещу руснаци. И има наемницата. Всички компютърни игри да убиваш ангели, да се сражаваш с ангелски, бесовски, демонически сили, това е го измислил дявол и сатана. Да стреляш, да убиваш, да колиш, да фърляш гранати, да се зареждаш с сили. Всичко това дявол го измислил за децата преди много години. И това, което сее човек, това ще жени. Това, което се сее в твоето сърце, това ще пожиниш ти в реалност. До преди 10 години всички мирно живяхме. Мир беше, благополучие, велики неща бяха. Църкви са се насаждали, църкви са строили. А сега какво става? Майка и баща купуват игри. Децата им да стрелят, да убиват, да колят, гранати да фърлят. Покайте се. И после сълзи, и после някой им виновен. Християнин оръжие в къщи няма. Християнин не псува и не убива и не отмъщава. Не прави никакви, не причинява сълзи. Покайте се. Дявол за децата измислил играчки, войничета и офицери и танкове. Дявол за момичета измислил кукли, развратни, извратени кукли, с голи крака, с различни други одежди на блуд, разврата, извращения. Дявол го измислил. И майки и бащи купуват играчки. А после женат. Това, което си е човек, това ще пожени. Покайте се.